Не бе, нагоре бе. Нещо от Максим каза наляво. Сега е там пасажчето, вече си набрал височина. Дали? Е, ние там е, това е пасажче горе. Като излезеш от тази дупка, да стигнеш до... А, там е една щипка. Да. Ето е вече най-гадно до дълго. Това въобще не го усетя. А, на... май са е напомпил. Аре, Воло! Право нагоре! Да! Ще трябва да стегне баницата. Ай! Не издържа, а? Ма там имаше камък, бе! Провери го я да атакуваме! А? Не му се тръгва много. Там, там имаше едно кюфте. Оу! Оу, оу! Оу! Майко, майко! А, че... Владко усети истината на Камен бряг. А, фана, да, тая е хубава. Бати, кучето е тоя Владо. Ау, какво е куче? Ау! Ами, ами прибери тия пари, че аз пари катера, бе. Ей сега, чекай. Чай да го запишеме догоре, да премине, бе. Е, така, леко, вдясно! Надясно! Там, те нагоре става лесно, обаче са много такива, вадат са малко чекмедженца. Преста, дали му се присра? Преса! Бута ли ме? Аре, момче! Добре! Прегръщай ги, да! Там не дей да падаш! Не падай! Ооо! Ой, котьо!